Така, вижда се и Лаварника, и Каменица. Не идвам от Безименния връх и Емерчал. Вижда се хубава част от мен, която за нас е непозната, т.е. позната, обаче не виждам от този гол. Долу дъното се е вихрен. Ние трябва да слезаме в селото на Супер Келешите Брезница. Ето като това петно в гората е местността Чала, където сме оставили джип. Надолу от става въпрос се вижда Петрич, Беласица, Рухореляк и така нататък. Славянка също е в дъното. От този телефон дали се вижда всичко? О, с телефона се вижда. Това е много качество, това може да приближаваш.